излезете. Само година да събира. Пак не мога да го събера. То се насъбрало. Хич няма и тая не е от нас. Дадоха ми я съседите, дето ми помагам да метат. Браво! Това е работна вълша. По дома нямаме това. Накрая накарах мама да събере малко смет от съседите. Кажи ги думите там. Хич нямаме и тая не е от нас. Дадоха ми я съседите, дето ми помагам да метат. Ето това ще бъде моята снаха. Толкова чиста и работливо момиче. Тя ще бъде най-добрата кащовница на моя син. И аз започвам да чистя повече, че мен да ме наричат умница, честница. Пък и късмета да ми дойде. Наша
Чичо, кога ще ядем? Гладен ли си? Гладен съм като вълк. Днес няма да ядем момчето ми. Защо? Защото ти казваш, че няма да се миеш и да се чистиш, защото пак ще си става. Аз реших да не ядем, защото пак ще бъдем. Браво! Чичо, вече съм си извинил. Справедливия човек, чисто носи, сладко яде. Хайде на друго място. Хайде го. Отгадна. Защо викаш Удришко пака от земята и сплаши ми кончето? Отгадна една гаданка. Дето момче, плаши ми коня каква гаданка. Сега ще ви кажа, мъчно се отгадна такава гаданка. Затова толкова много се зарадва. Гаданката, хайде казвай. Слушайте сега, кое е това нещо по-високо от човека, по-малко от кокошката? Не можем да отгаднем. Кажи ти, кое е това нещо, което е по-високо от човека, а по-малко от кокошката? Кълпакът, нали? По-малко от кокошката, пък понатирате стават по-голямо от човека. Браво, така сте. Ти си досетливо момче. Прощавам ти да ми подплаши кой. Плаши? Отколкото да яздиш кон, да ни вярваш. Добре, кажи ми третата пункта. Ако ти кажа, че има по-глупа по тебе, да ни вярваш. Ако ти кажа, че в кошката е едно здравоце, да не ни вярваш.
птици грет, от мен на мамо птичета пеят. Шарена китка събрах от гората, дето мъртят птичките, от полето, дето се ражда житото. И от моята градинка, дето е за чудо и приказ. Първата е здравец, набрана в планината, да сме живи и здрави. Ето и стръкче босилек, че хубаво мирише. Той е от моята градинка. Сложила съм и стръкче в жълта цинцява. Брал съм там зад селото няколко пресни дъбови листа от селската гора, за да бъдем здрави и могъщи като дъба, безстрасен и устойчив, както е той срещу бурите. Довиждане, че бъде. Мъжкото тегло никъде го няма. Цял ден се блъскам из полето. Ори земята, копай, тича по воловете, а слънцето пече, устата ти се пука от жажда. Карала да се седи и да се чисти дома на сянка. Щом ти се вижда лесно женското шетане, хайде да променим работата си. Ти започни да вършиш моята, аз твоята. Аз тръгвам. Хем добре гледай всичко да свършиш. Изкарай кравите, нахрани пилчите, приготви обяд, изпечи хляб и изби масло. Първо ще завърша пилчите, завърх заквачката, да не бягат. Точи масло, аз като на млякото. Хайде да вечеря. Не виждаш ли, че не можах огъня да запаля? Нищо не съм сготвил. Мъжо, давно си свършил къщната работа. И утре пак така да я свършиш. Утре ли? Утре аз ще си върша пак моята, а ти си върши твоята. Който каквото знае, това да си върши. Богданки, слушай да ти разкажа какво ми се случи с нас. Добре.
Вечер ме пият налягам, сутрин ме ритат настава. Примак, примак, примак. Хайде, мило, хайде, мамо, мило, седни си, хайде, седни, хайде, седни. Отмах, отмах, отмах. Хайде, мамино чедо, хайде, легни си, почини си. Хайде, легни. Гладна съм, от добре, ела да нахраним дете. Ако я гледаш все така, няма да се научи на работи. Какво това? Леги си го брат, има и за нас, има и за де, и без да работи ще живее. Жено, днес съм поканил го да жали. Време е да домим. Богданке, хайде малко, че ни идват световници. Хайде, заповядайте, заповядайте. Чух, че имате хубава мама, той дойде няма за страха. Но не, Богданка се казва, спи. Наша Богданка е галена, тя нищо не знае да работи. Следете и там метлата, защото ще си наплешим очите. Нека у нас никой никого не кара да работи. Който иска работи, който иска да работи, работи. Който не иска, така се седи.
Чине бях работи най-много от всички.